Емена, преди да се запозная с госта ми, само си мислех, че съм зет човек. Значи, живял съм в заблуда, уважаеми зрители, че имам много ангажименти в сравнение с него. На първо място той е баща на 5 деца. Владее 5 езика, дава бизнес съвети на млади предприемачи и на всичко отгоре е шампион на България, а и разбирам световен вече шампион за ветерани по хвърляне на диск и копия. Как става всичко това, ще ми каже самия Петър Иванов. Добре дошъл, Пепи. Благодаря. Благодаря за поканата. Откъде да започна? С шампионските неща? Или че това е най-актуалното шампионското, доколкото разбирам, да, много постижения. Значи, бях в Нова Зеландия преди, в края на април всъщност, преди няколко седмици. Бях там с една от дъщерите си, които така взимам при участие в чужбина, понеже често пътувам. Една от петте ти дъщери? Да, 10-годишната Гери. И така, на 40 години отново почнах да се занимавам с състезателен спорт. Като студент участвах така активно, имахме спортни лагери, беше много весело. После спрях. Изведнъж, навярно, тая кризата в средата на живота, нека да покажем, че още можем. И се захванах и първо станах шампион на България. Това 2009-та всъщност започнах. След това участвах на европейско, бях четвърти. По едно време по средата станах балкански шампион. И тая година се сбъдна моята мечта да бъда световен. Аз отидох всъщност за медала, се оказа, че взех златото и то беше една забавна история. В последния момент те промениха графика, преместиха моята дисциплина 4 дни по-късно. Mm-hmm. Аз вече бях резервила полет с Гери, трябваше да платя още голяма сума, за да участвам. И наистина, няма да занимаваме хората в ефир, но след много перипетии успях да се включа с по-младите, да се състезавам с по-младите, 5 години по-младите от мен. А, в долната категория? Да, да. Разрешиха ме, въпреки че получих 5 пъти отговора не, преди да стигна до върха на пирамидата. И всъщност стана така, че победих и по-младите. Те, разбира се, не бяха щастливи от факта, казаха как може, нали, съдиите да правят каквото си искат, да пускат по-стари тук с нас, те да не бият. Да. Пушки да се радват, че по-старото да. Е дошло и ще го надминат. Да. Но подадоха контестация, платиха 100 новозеландски долара, беше уважена и всъщност зададоха 2 златни медала, което всъщност и моята дъщеря предрече. Тя как каза, бе, така като гледам ситуацията, що не дадете 2 златни медала? И ти стана световен шампион за ветерани на хвърляне на да, диск. Да, да. Честито. Благодаря. Честито, Пепи. Сега да се върнем към повода, по който си тук в България в момента. Не по спортни ангажименти, а по бизнес частта ти. Какво те води насам? Ами всъщност 12 участия за 2 седмици. Така, програмата е много гъста. Най-вече премиерата на моята книга «Екипи без граници», която излезе през март месец, в края на март излезе на немски. Всъщност аз се написах на английски. Първо излезе на немски с немски издател. Успя да се изкачи до топ 100 на Amazon в категорията International Management, международен менеджмент. После намерих български издател, понеже не исках сам да себе издавам, достатъчно други ангажименти имам и деца. И всъщност излезе и на български в началото на април, до вечера ще е премиерата вечерта. А освен това успях множеството така клиенти и запитвания, успях да ги вместя в, всъщност в една седмица. Имам всъщност 3 лекции, такива мотивационни, 2 семинара, единия беше вчера, другия е утре. И всъщност другата седмица ще бъда в Монтенегро на Адриатическото крайбрежие. Там има една зелена Green Culture, зелена култура, конференция за така устойчива планета и това, че промените в климата и с нарастващия брой населението, как да бъде изхранено то. Такава е една конференция, в която аз също ще говоря 2 пъти. Не съм специалист по новите начини на така веганско хранене и климат, но тези доброволски организации, които всъщност се стремят да направят света по-добър. Те много често работят виртуално. Пръснати са по света, обединени от идеята. Да, тебе тук ти е силата, така най-просто да даваш акъл на бизнеса, как по-добре да менажира себе си, екипите си, с които работи. Обаче, защо богатите компании, за които ти си съветни, включително и на такива големи компании, имат нужда да им се дават съвети напрекъснато? Те не могат ли да се оправят сами някакси? И каква е твоята задача? Да. Ами аз работя наистина и с големи мултинационални компании, среден бизнес, които се разрастват, имат производство в Китай и включително и по-малки фирми, като българските IT, които хич не са малки, но за световния размер, нали, до 500 души горе да попадат малките, които пък имат маркетингов офис в Лондон, в Силиконовата долина и тук имат ред програмисти. Да. Всъщност за големите беше въпроса,
Те са много иерархични. Оказва се, че за да хванеш духа на времето, което много бързо се променя, нали, информацията, мисля, че всеки 6 месеца терабайтовете в YouTube и наличната информация, мисля, че се удвоява. В всеки случай темповете са експоненциално нагоре. И по този начин хората имат възможност да си сътрудничат от различни точки. Най-добрите експерти могат да се обединят, да обменят идеи. И за да хванат този иновационен дух на времето и възможността, която дава тая свързаност чрез интернет, тяхната иерархия не им помага. И тук идвам аз. Иерархията е строга, каквато сме свикнали. Имаме един шеф отгоре. Да, и под него са всички останали, и той да се вика, пуска музика. Той трябва да знае всичко, но ако той е базиран където и да е базиран, в Лондон или в София, той не може да знае проблемите на различните географии и култури. Тогава трябва да се така активират хората, да им се даде възможност да работят, особено ако трябва да измислят нещо ново, нова технология, нов бизнес модел, тогава отгоре не става. И най-просто казано, твоята задача е да покажеш на тези лидери как става именно на практика работата, да организират по-добре екипите си, да имат контакт с тях и съответно да бъдат в много по-добри взаимоотношения. Точно така. Точно така. Добре, за да могат хората да се чувстват наистина звезди с техните таланти, да бъдат оценени, открити, оценени и да се чувстват като част един мощен екип с силна гравитация, независимо, че са пръснати по целия свят и да постигнат чудесни резултати. Ти като един човек, който дава съвети как да се прави по-добър бизнес и да се печелят пари, ние затова те поканихме преди обе, защото всички искаме ние да те питаме, защото имаме нужда, не че? Как наистина се правят пари? Как по-добре се правят пари в наше време, наобщо казано? Какво е важното да се знае? Да. Ами, поне в моя личен план и така с компаниите, с които работя, парите ги оставяме на последно място. Те идват сами. Ако човек има мисия, ако знае защо прави нещата, намесват се множество сили, хората усещат така неговата страст към нещата. Той среща се с подходящите партньори, може би вселенски сили се намесват и в крайна сметка резултатите са налице. Значи, ако човек постави на първо място парите като цел, много лимитира успеха си, евентуално няма да постигне това, на което би бил способен. Ако помисли какво всъщност, за какво той гори, успее да обедини хора, които споделят тази идея и мисия. Оттам насетне си има техники и моя метод, в които целите се поставят по един такъв начин. Всички участват в поставянето на целите. Откриват се силните страни, не много академично, по бърз начин, но всеки се чувства специален. Издай нещо, дето, например, ние тук работим в екип, доста хора работят в предиобед, над 30 човека, между другото, за да може да се осъществява това предаване. Имаме си и шеф, разбира се, и всичко останало. Но кое е важно да знаем хората, които работим в екип, за по-добрата работа? Е така нещо, което... Ами, някой безплатен съвет да три дадеш. Три неща ще така... Има известна разлика дали вие сте тук всички заедно и може по всяко време да се видите, ако има проблем, да се срещнете с колегата, да отидете. Можем. Да поговорите, да. Проблематиката е друга, хората не могат да се видят и другия не си вдига телефона, не отговаря на имейла, тогава трябва да се подходи малко по-различно, аз там помагам най-вече. Но във всеки случай, независимо дали е локален екип като този на преди обед или виртуален, според мен целите трябва да се поставят от всички, а не от шефа. И си има такива формати, в които дори вчера правих в Немската търговска камера такова обучение, в които всички първо се из така... Най-горещите теми се изчепват от всички. Чрез брейнсторминг, провокативни въпроси, леко провокация на креативната част на мозъка. След това се поставя каква е целта, какво искаме. Някои от нещата са проблеми, но се вижда какво искаме ние вместо проблема, който имаме. Без много да мислим как може да го постигнем. Тук сме смели в мечтите си. И след това на трето място пак екипа решава как можем да стигнем до там. Като се активират всички ресурси, които имаме, ресурси, било то време, пари, контакти, хората, които могат да ни помогнат, понякога ги забравяме тях. И след това всеки сам доброволно решава, пак не шефа делегира задачите, а всеки сам решава какво да направи при така изградената от всички поставена цел. Всеки решава коя подчаст аз ще поема, за да стигнем до там. Чудесно, Пепи. Това създава много така... Аз обещах три неща, това беше за целеполагането. При комуникацията отново, много често, особено в България, шефа доминира дискусията и свиква оперативка при проблем. Хубаво е всеки да има еднакво така време, да, или най-малкото да има предоставено време да се изкаже, да се чуе мнението на всеки. И често работя с такава атрактивна награда. Тук е малко спорно, но аз заведох преди доста години като корпоративен менеджер 30 души на Канарските острови на Тенерифе за 2 дни. Всъщност беше един 2-годишен проект. Да? Ти ущастливи тези служители? Да, не от собствения си джоб. Този проект беше, цената на проекта беше 1 милион на година.
И ние всъщност след 9 месеца работа, аз казах, ако завършим този 2-годишен проект 3 месеца по-рано, ще спестим 250 000 евро и с 50 от тях. Искам да приключим тук с бизнес съветите, нашия шеф да слуша някакви острови. Не сме претенциозни. Не задължително, може да избере нещо атрактивно. Да, да, нещо атрактивно. А у вас, Пепи, кой е лидер и кой е шефа, защото ти живееш с 6 жени, 5 ти дъщери и твоята съпруга в Германия. Как се менажира това нещо? Ами трудно. Да се менажира невъзможно. Трябва според мен това, което аз правя. Така с много похвали, насърчавам ги. Всеки има възможност да се изяви, всеки е чут. Нали, той има два начина. Push и pull. Там да ги натискам и да я отгоре не става изобщо. С 6 жени те винаги ще с многочислие ще ме победят и те много умело се съюзяват. По-скоро с мотивация, нали, с похвали. Всяка от тях е толкова различна. Нали, едните имат повече така талант към изкуство, пеят. Другата е по-структурирана, интересува се от моите неща. И единственият начин наистина е да им се даде свобода, но да не се пропуска възможност те да бъдат похвалени и насърчени. Защото това за тях е като така манна небесна и те продължават да се развиват в положителната посока, а не в... А как взехте решение, Пепи, да имате толкова много деца? Защото 5 деца си много. Органично нарасна нашето семейство. Искахме голямо семейство от самото начало, но цифрата не беше планирана. И не по-немски, там всичко се планира много строго. Да. При нас някакси и още едно, и още едно, и така се стигна. И те си идваха естествено? Да, идваха. Те са през 2 години горе-долу, от 13 до 5. На 13, 11, 10, а не 9, 7, 5. Така е възрастта. Вие от близо 20 години живеете, нали ти, съпругата ти, в Германия. Тя с какво се занимава? Ами тя с 5 деца в момента е изцяло домакиня и майка. Иначе тя учеше технология и тя е по-скоро технологичен. Дори в много отношение е по-сръчна от мен в домашните неща. И ги прави. И тук отново ние спирам. Смятам, че ако нещо човек го обича и го умее, по-добре да го прави, а не това, защото е мъж, трябва да го свършиш ти и другото жената. Аз пък често мия чини или помагам с дори това неща. Чудесно. Да, въпреки че е машина, така за мен това не е проблем. Успяваш ли да намериш време да посетиш любимото Габрово? Да, да. Понеже съм повече бизнес поводи, за щастие. Преди 2 седмици бях в България и скочих уикенда до Габрово. Сега няма да успея, но пък родителите ми ще дойдат тая вечер за премиерата на книгата и после заедно ще ходим в Монтенегро. Така че винаги успявам да, дори когато пътувам, или вземам дете с мен, или така казвам на приятели, които живеят в съответния град, че аз ще бъда там, организирам и се вечери и срещи. За мен това е важно, нали, защото многото пътуване би било да превърне както и виртуалните екипи, живота много анонимен и такъв скучен. Има начин човек да запази междучовешко. Пепи, благодарим ти за това гостуване. На добър час на книгата. Беше много интересно да чуем толкова опитен мъж като теб в ефира на преди